приятели! Аз съм Диди и в днешното видео съм решила да ви покажа как да си направите желе, на английски казано слайм. Това е доста дългоочаквано видео от моите съученици. Много искаха да направят такова видео. И ето, най-накрая реших да ида до Джъмбо да си купя лепило и други нужни материали и да направя такъв клип. И да, без повече да увъртаме, нека да започваме, защото видеото не искам да става 5 часа. За да си направите този слайм, желе, както искате го наричайте, са ви нужни нещо, в което да направите желето, нещо, в което да разбърквате, нещо с което да разбърквате, лепило, едно от най-важните неща. Напишете ми долу в коментарите дали искате да направя видео как да си направим желе без лепило и боракс. Тази рецепта е без боракс. Нужно ли е лепило? Течен перилен прах за пране. Моя на Рекс. Някаква боичка. Тя не е някаква боичка. Аз имам много. Много. Колко да са? Не знам колко са. После ще ги броя. Това не е задължително. По желание, ако искате да си отцветите желето. Пяна за бръснене. Тя също е по желание. Ако искате да си направите желето пухкаво, моето и обема му ще стане по-голям. Имам предвид, че ще стане по-голямо желето. Ако сложите пяна за бръснене, аз затова реших да сложа. Така. Първо, аз много се вълнувам за това видео, не знам защо. Първо изсипваме лепилото в съдчето ни, съда ни. Аз съм като някаква ненормална. Ей, балонче! То било трудно да се изтисква лепило. И да. Издънки, хора, издънки! За жалост не си взе. Ето тук имам някаква хартия. Не да е с това. Кое? Гуче гърда. Да. Баба ми е тук, баба е тук да ми дава малко акъл, защото все пак знаете, че аз съм малумна, направила съм клип как да бъдем идиоти. И е много така разумно от моята страна да направя клип как да бъдем идиоти, защото аз самата съм идиот. Не става повече. Толкова беше. Накапах бил. Аз си знаех, че това няма да е добра идея да правя желе в моята стая. Добре. Това да изсипете цялото лепило е по желание. Може да изсипете половинка, по-малко от половинка и така нататък. Аз цялото реших да го изсипям. Въпреки, че това ми е първият опит за желе. Всички знаем, че... стига съм бъбрила. Така. Слагаме цвят. Ако ще слагате цвят, сега е момента. Така. Моите боички сега баба ми ги купи, като ходихме до Джъмбо с нея. Добре, това що не ще да се пробие. Обратно. Не. Ето пробие. Аз съм решила да сложа съвсем малко, защото искам желето ми да бъде нещо като бледо синьо. И сега разбъркваме. Нещо не ми се получи. Ето, започна да се отцветява. Май, трябваше да сложа малко повече боичка. Бъркай. Бъркам. Едвам навих мама да си взема желе. Желе. Да си купя лепило. Баба да ми купи лепило. Добре, цвета му започна да става някакъв бледосин. Не искам да е толкова бледосин. Още мъничко ще го сложим. Пона да те купата, не я обърнеш. Да, върху дрехите ми. Добре, сложих лепило на това. Това съм аз все пак. Това ще бъде голямо омазане този клип. Аз се омазах цялата. Надявам се желето да ми се получи. И да, когато вече го разбъркам и стане хубаво синьо, ще се върна. И така, хора,
Пребърках го и сега е време да добавя пияната. Моята е от Джумбо. Само перилния прах, течния перилен препарат не ми е от Джумбо, иначе всичко друго ми е от Джумбо. Аз вече нямам пияна, не ме винете. Може би ще трябва да си взема другата. Ще се върна, когато го изтискам, защото е оспорвана война. Така, хора, изсипах много малко, но добре, ще разбъркам. И ако не ми стигне, ще си добавя още от другата ми пяна. Няма ли? Няма повече. Цялата е омазана. Ма това е течно, махни го! То стана на вода. Не, остави го. Трябва още силно. Бегай оттам, че ме закриваш. Бегай оттам, да. Това е просто опит. Не как да си направим желе. Не си мислете, че ви уча как да си направите желе. Това е просто опит да си направя желе. Всъщност и в заглавието, ако желето ми се получи, ще бъде на тема как да си направим желе. Затова не знам как ще... Не предсказвам бъдещето, но мисля, че ще ми се получи. Аз се окапах с пияна. Това е едно започващо така много хубаво начало на раждането на едно желе. Стана едно много хубаво синьо. Мен любимия ми цвят е синьо. Затова го направих и синьо. И да, мисля, че вече го отцветих. И нека да сложим течния перилен препарат. Не знам, що спрях. Така, слага се съвсем по-малко. Но аз мисля да добавя още пияна. Точно така. И ще добавя още пияна. И да, сега свършвам. И така, взех си другата пияна и ще сложа от нея. Тихо, бабо! О, как се прещипах! И сега бъркаме хубаво. Сигурно пак ще трябва да сложа цвят, защото става бяло. И да, хора, едва ли ви е интересно как бъркам, или ще бъде на забързан кадър, или просто ще спра. Да, ще спра. Когато го разбъркам, ще се върна. И време е да добавим перилния препарат. Истината. Така, сипвам си малко. Малко, колко е малко. И добавяме... Аз не съм знаела, че ти... Ай, майко, това тук е омазано и аз се омазах. Нищо, после ще се извиня. Свиня. Добавяме съвсем по-малко. По една капчета. И ето, моето започна да се образува. Ето, както виждате. И така трябва да добавите, докато не ви се получи. Хубаво желе. Така. Добавяте, докато моето започна много да се сгъстява. Така, ще добавя още. Мазах се и с това. Няма да съм аз, да не се омажа.